23 годишната красавица Пламена е един от 36-мата доброволци записали се на курс по начална военна подготовка. Плевенчанката споделя, че армията е в сърцето и още от дете. За това и не се поколебава да се запише на курса. Две седмици и трета почнахме днес. И как ти се струва? Трудно ли е? Кое ти е най-трудно? Ами трудности, има, но се свиква като цяло е, е страхотно преживяване и смятам, че много а, млади хора трябва да преминат през това нещо. А предизвикателството, през което пламена трябва да премине днес, е стрелбата с автомат Калашников. Тъй като стрелбата с автомат не е шега работа, доброволците получават подробен инструктаж за безопасност преди началото на самите стрелби. Именно стрелбите са една от най-атрактивните части от обучението на доброволците. Вълнуваше ли се, страхуваш ли се? В началото се страхувах, да си призная, но усещането беше уникално. Страхотно е, просто нямам думи. Освен страхотно изживяване, което ще помни цял живот, Пламена споделя, че курсът по начална военна подготовка и е дал и ценен житейски урок – дисциплината. И очите наистина на самодисциплина, на това да уважаваш човека до себе си и да му помагаш. На... Занятията ни дават много обща култура като цяло е много полезно. Именно такава е целта и на обучаващите в Центъра по подготовка в Плевен. Освен да запознаят доброволците от първо лице с армейския начин на живот, да придобият и умения, които ще им бъдат в полза и в цивилния живот. На първо място работата в екип, понеже без да разчитат на, на своя другар и колега, няма как да преминат и обучението. В, специално в физическата подготовка, там, там е повече екипност, нали, наблягаме на, на такива упражнения, които се изисква да работят всички заедно. А, някои се надяват, надявам се да го постигаме и това, а, че ще си вкарат някакъв ред в живота, като режим а, и такива нали, общожитейски неща, които към момента а, по някакъв, някакъв начин изпитват, че им липсват. Доброволният курс по начална военна подготовка продължава 4 седмици. В края придобитите умения се проверяват си изпити по физическа подготовка и стрелба.